Даре, ти мамо какво си държиш? Телефонната слушалка? Да. Дръм, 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 дръм. Ало, ало, дръм, дръм. Хи-хи. Много ме нахли, ще ходя става за хапа. Закриски ми. Започесвам и ръмците на това си порцавела хубава, като балеринка. Никак вече не ни става годинкичето. Само на копните сме го закопчали. И просто няма да се носи, няма. И да. Хайде. И музиката свърши. Музиката тя се не посвърши. Нали Терезия? Тебе май се понаня. Тебе ти се понаня. Дарете тук е почти на 3 месеца цели. Още 4 дена и ще станем точно на 3. Чао, чао, Даре.